Добро утро! Епизод номер 369 на сутрешното предаване за менеджери. Аз съм Пламен Петров и темата за тази сутрин е учрежденска радост. Този термин го чух преди няколко дни в едно интервю на един от управителите на, всъщност от създателя на една от куриерските фирми. И описвайки ситуацията, в която, нали, си създава компанията, първо стартира с 4 офиса, след това 6, 8 и така нататък. И когато офисите стават много и човека сподели много интересен факт за това, че в момента, в който тръгва да обикаля офисите, за да види как е представянето, по какъв начин хората работят и обслужват клиентите си, отива до един офис и офисът затворен с бележка, ще се върне след 15 минути. Минават 15 минути, обаче вероятно никой не се връща, защото не е ясно след 15 минути, стартирайки от кога. И там е една бележка, тук е една бележка и всъщност си дава сметка, че тогава, когато отваря много офиси, хората са на трудови възнаграждения, работодателя е далече и настъпва една, по начин, по който той го нарече и на мен ми направи впечатление, учрежденска радост. Все едно хората работят в някакво държавно учреждение, сидят там на някакво трудно работно време и общо взето разтягат паузите, почивките, някаква наистина учрежденска радост. Проблемът не е обаче дали такава радост съществува по учрежденията, а дали я има във вашите екипи. Това е. Защото какво се случва? По какво ще разпознаете учрежденската радост? Че хората буквално като едни бюрократи седят и едва ли не всяко едно действие, което трябва да бъде извършено, т.е. всичко свързано с работата, има едва ли някаква тежест. И това наистина се случва. Много добре знаете, особено хората, които ръководят по-големи екипи, това се случва. Просто е почти неизбежно. В момента, в който минете 150-200 човека, някъде започва да се чува, да се гласат на учрежденската радост, започва да говори в някои по-далечени части на екипите. Сега, какво може да направите? И съответно, когато, ако се върна към началото на подкаста и епизода, всъщност този човек решава да преструктурира начина, по който работи с по-далечените си офиси и да ги прави партньори. И всъщност на мен това ми даде така много интересен поглед върху начина, по който това нещо може да се пребори. Защото очевидно е нещо, което трябва да не съществува. Аз бих, нали, по какъв начин може като ръководител на екип да елиминирате тази учрежденска радост, това псевдо професионално отношение към работата. И той просто ги прави хората партньори, т.е. да работят за себе си. И мисля, че абсолютно същото нещо може да се случи във всеки един екип. Не формално да бъдат различни юридически лица, но чисто формално да усетят всъщност това, когато те са партньори и какво всъщност се случва, те много добре усещат ефекта от това да не работят отдадено към клиентите и към работата си и учрежденската радост се изпарява. Какво обаче може да свършите вие тогава, когато ръководите екипи и забележите наличието на тази учрежденска радост? Това, което е направил този човек, по някакъв начин хората, с които работите, да станат ваши партньори. А ваши партньори означава да спрете да се грижите за тяхното управление, а много ясно да отчетете и да се грижите за управление на споразумение. Всъщност, за какво се споразумявате с тези хора? И в случаите, дори сега хората, които управляват търговски екипи, нали, ще си помислят, че вече го правите и е много лесно и вероятно е така. Но какво се случва с всички останали, които, примерно, споразуменията не оказват влияние върху възнагражденията, бонусите и така нататък. Това е също голяма част от ръководителите на екипи, с които работим. Няма директно влияние върху заплатите на хората. Това, върху което имате директно влияние обаче, е управлението на споразуменията, даването и търсенето на обратна връзка. Тогава, когато се случи нещо, което не е професионално и не го очаквате, вместо го премълчавате и да създавате изкуствена хармония, тази изкуствена хармония води до съответната
учежденска радост, какво може да направите? Обратна връзка. Ако не давате обратна връзка, това е много важно, нали, да се замислите защо не я давате. Никога не е заради това, за да не обидите някой друг. Тоест не е заради реакцията на другия, че ще се обиди. Истинската причина да не давате директна обратна връзка е заради така, притесненията ви около вашата реакция на тяхната реакция. Това е истината. И ако има отчужденска радост във вашите екипи, тя на 100% става с вашето действие. Тук вече ето студелия дух се появява. Няма друг начин. Не си обвинявайте хората, че се държат като държавни служители. Те се държат така, защото не получават обратна връзка, няма ежедневно подравняване на екипа или пък не се забелязват техните усилия и в един момент те спират да се раздават, защото всичко, което дават от себе си над това, което се очаква, обаче то, когато не бъде забелязано по никакъв начин, съответно те в един момент развиват тази пасивност и учрежденски менталитет. Така че това беше за днес темата на епизод 369 учрежденска радост. Вижте дали тя съществува и съответно си поемете 100% отговорност, че тя съществува благодарение на вас по някакъв начин. С този пример, който ви дадах от управителя на тази куриерска фирма, той прави хората, с които работи, просто ги прави партньори. Когато ги прави партньори, всъщност те усещат обратната връзка от реалността. Обратната връзка от реалността във вашия конкретен случай, когато тези хора, с които работите, ако погледнете на тях като на партньори и управлявате споразумения, обратната връзка е обратната връзка, която идва от вас. Защото вие доста често сте като буфери, нали, затова има смисъл, нали, да ги предпазите от удари, които идват отвън или доста често от вътрешните части на организацията, нали, за да им създадете среда, в която могат да работят. Обаче, когато ги предпазвате прекалено много, те развиват това някакъв синдром на държавния служител. Това беше за днес епизод 369 «Учрежденска радост». Книгата «Студент душ за менеджера» е налична по всички големи книжарници, а също и в интернет. И на 17 ще има нейно представяне в Пловдив, а на 18 октомври обучение, отворено обучение, на което може да потърсите в Google, ефективна комуникация и мотивация за ръководители на екипи. Това беше за днес, хубав ден и до скоро!